Една марка, която не е позната в България, да не кажа изобщо, италианските SWM, те ползват двигатели на Husqvarna. Ето този Supernatural X650, вчера седнах на него, това е най-неудобната седалка, на която съм сядал някога. Тези ръбове тук отстрани така убиват. Този скрамбър тук е доста по-удобен и да кажа, много ми хареса. Като алтернатива на Триумфите, Триумф 1200 скрамбър. Тази SM, SWM е много интересна. С тези джанти супер.